Тежко е така някой да те грабят и да каже, ела, че трябва да говориш нещо за Господа. Братя, трябва да сме готови, защото Бог, ние не знаем. Ние не знаем кога някой ще бъде употребен заради някого в Божието име. И както си ходиш, някой може да попита за нещо, ти да му отговориш. И това е да си готов, означава Словото да живее в теб. Нищо не му трябва на човек повече от това да знае Словото и да го знае по начина, по който е за него. Защото в различни периоди Словото е в различни моменти за всеки един от нас. Така че може да седнете, Господи ви благославя. Брат ми забравя да ви освободи да се седнете. Господи ви благослови за това, че сте така търпеливи. И понеже трябва да минем към Словото, разбирате ли, че Словото е храната, която храни духът, за да може плътът да устоява на тази грешна земя. Амин! Амин! Това, което трябва на тази плът, е точно това Слово, което беше дадено за нея преди да бъде създадена. Защото преди да бъде създаден Адам, Бог казва, ще благославям мъжът и жената и ще ги благославям и ще раждат и ще дават плод и им давам цялото царство, им давам всичко да може да ръководят на тази земя и ги благославям да бъдат ръководители на земята, на която ги пращам. И още не беше създал нито Адам, нито Ева. Но Словото, което беше върху тях, беше Словото на живота. И след това ги създаде, за да дъхне духът на животворящия дух. Това, което на нас ни трябва, е Слово. И аз, понеже вярвам, че ние минаваме, разчупваме и излизаме от тази религиозност, излизаме от тази отслабеност на свикнали сме да слушаме пастора. Не знам пастора какво ще говори. Знам, че Бог иска да употребява Словото си за всеки един от нас. То минава през различни канали. Дали ще ти прати ангел, дали ще ти прати някой брат или сестра, който ти смяташ, че е грешен, но ти казва нещо, което да те насърчи и да те разобличи в същото време. Бог употребява всички. И аз искам да поканя моята съпруга. Тя има едно слово, което от няколко седмици е в сърцето и се опита да ми го споделя и аз отхвърлям да чувам, защото си казвам, ако аз чуя нейното слово, ще го взема и ще го вложа в църквата. Но не искам аз да го казвам, защото то е за нея. И чуй, това слово свидетелствува за нея. Това слово може да свидетелствува за теб. Защото определеното слово е в определен момент и то е за определен даден човек. Амин! Амин. Аз вярвам, че ние всички сме в това състояние. Така че искам да поканя жена ми, заповяда и Господ ти благослови. Знаете, че много се лъвам всеки път, когато излизам на това място, има огън наистина, който излива върху тези. Искам да благодаря, че присъствате, да благодаря на Бога за това, че сме тук всички заедно и можем да споделим радостта в Бога. На тези също, които гледат, искам да споделя на това наистина, което ме нуждае. Явно темата винаги върви към сърцето, защото там дишаш, оттам живееш и когато сърцето спре, означава, че вече не сме тук. Така че има една тема враговете на сърцето. Какви са враговете на сърцето, ти знаеш? Много са. Много се опитаме да спазим някой от тях. Може би ще преодолееш това, което не трябва да вършиш. Ако се опиташ да си по-добър човек, това само да прави по-добър човек. Трябва да се опиташ да живееш Христос и да го показваш. Амин. Искам да ме подкрепите, като се изправите, защото много се притеснявам. Сложи ръка на сърцето си днес и се помоли за човека, който е до теб. Защото точно това е цялата истина. Бог иска да простиш на този, който е до теб, за да се изчистиш от вината си. Той иска днес да те благослови и всичко, което помолиш за брата до теб, той ще даде върху теб двойно, а може и повече. Всемогъщи Боже, благодаря ти за тази прекрасна и велика вечер, Боже мой. Радостта е огромна, когато всички сме заедно в името ти, Боже. Благодаря ти за тази привилегия. Благодаря ти, че ти днес всеки път, когато съм в това място, Боже. Боже, аз вярвам,
репетирах, че няма да плача. Това казах и на Милко, на дете се смееш, че аз казвам, днеска няма да плача. Аз ще репетирам, но няма да плача днес. Не знам какво идва върху мен и идва наистина сила. Пожелавам ви го да го изпитате. Амин. Преди време говорихме за пак за сърцето. Има голяма си физика, повярвайте. Това, което изповядваш, това идва в живота ти. Това, което искаш силно за сърцето ти. Мога да посоча Румяна, Бог да те благослови, вярата ти си сина ти. И ние ще благодарим за това, защото вярата ти, нашата вяра в живия Исус Христос, го изцели. Той ще дойде тук и ще благодари. Четири са враговете, които дразнят сърцето ти. Хората обръщат повече внимание на поведението си и много често пренебрегват сърцето си. Всичко, което правим, излиза от тук. Емоцията, взаимоотношенията ти с близки приятели, дори сами са тук. Ти обичаш, гневиш се, мразиш. Всичко това правиш, контакт директно идва от сърцето. Понеже не мога да се събирам мислите, не искам да пропускам за това ще чета. В крайна сметка, как пазим сърцата си? Можем ли да ги пазим? Когато поведението ни е лошо, останалите хора забелязват това. Това исках да ви кажа. Всичко е емоции. И когато поведението ни е лошо, когато се караме, хората забелязват, околните, близките забелязват тези взаимоотношения между нас. Когато обичаш и си щастлив и си радостен, ти го предаваш. Ти предаваш това отношение. Хората забелязват, че ти си щастлив. Не е нужно да спечелиш от тотото. Не е нужно да се случи нещо огромно в живота ти. Трябва да благодариш на Бога за това, че ти си жив. За това, че ти си благословен. За това, че ти не си болен. Че Бог ти е дал крака и ръце да работиш и те благославя в ежедневието си. Преди няколко дена колата ми просто спря така от нищото. В сърцето си казах, Боже Господи, какво се случва? Толкова беше студено, толкова беше студено. И си помислих, добре, че не се случи на Баира, на светофара, да стане задръстване, да стане нещо. Просто се изплаших. Това е, което искам да кажа. Бог ни пази където и да се намирам. По всяко едно време в денонощието, пази ни в съня и дори там да благославя. Вярвайте в това нещо. Защото в това, каквото вярвам и изповядвам, това идва върху нас. За хората е трудно да разберат какво има в сърцето. Исус казва нещо, което важи и днес с пълна сила. Нещата, които излизат от устата на човек, идват от твоето сърце. След това допълва, от сърцето идват и злите помисли. Затова казваме, обичаш със сърцето, гневиш се със сърцето, злорадстваш или проклинаш, всичко правиш, това идва инстинктивно и от твоето сърце. Сърцето на човека е такава загадка. Един пророк, отворим Еремия 17 глава 9 стих, казва, кой може да го познае? Сега ще го прочетем заедно. Подразбира се, че никой не може. И дори да почнем да го разбираме със сигурност, не можем да контролираме сърцето си. Затова трябва истински да пазим и да наблюдаваме сърцето си. Същото е като спящ вулкан. Това, което не знаем, може да ни навреди. И ще кажем защо. Сърцето е измамливо повече от всичко и е страшно болно. Кой може да го познае? Ще прочетем и 10 стих и 10. Аз, Господ, изпитвам сърцето, казва Господ. Опитвам вътрешностите, за да въздавам всеки му според постъпките му и според плода на делата му. Затова, скъпи братя, скъпи приятели, тези, които гледат, много е важно какво да принасяме. Навсякъде, където и да се намираш. Много е важно какви дела имаме. Много е важно в какво вярваш. Много е важно въобще какво вършиш в ежедневието си.
едни неща, точно за това, което не можем да контролираме и което ни вреди. Всички имаме деца, слава на Бог. Понеже на нас се случише, например, докато учеше, нали? Всички имате проблеми с училището, с децата ви, вярвам, че така бягат, трябва да плащаме глоби. Това е лошото, което идва в живота ни. Можем да кажем, че нещо лошо, ние идваме на църква, децата ни бягат. Не е правилно, ние правим едно, те правят друго. Когато растат, не можем да ги контролираме. Например, внезапно се случва нещо в поведението на децата ни. Идват лоши оценки, бягат от час и трябва да плащаме глоби на всичкото отгоре. Казвам Шели, защото преди време, докато учеше, ние не знаехме, че тя въобще не присъства 2 седмици в училище. Ще го дам като пример. Докато един ден се обади господинът, той се обажда и говори с мъжът ми и казва, Шели не се явява 2 седмици в училище. Много ми е странно, всеки ден излиза. Никой не ни е потърсил, няма писмо, няма предупреждение, няма нищо. Просто беше много странно така да се мълчат 2 седмици. Аз веднага, докато той говори, аз я набирам и казвам, къде си мамайче, току-що приключи в училище, тя спокойно ме лъже. И казвам, на път съм да се прибирам. Те го правят и ни лъжат и толкова спокойно ни лъжат, като ни гледат в очите. Всички са го направили, всички продължават да го правят, това го правят децата. Докато вече аз ми изкрещях, казах, татко, ти в момента говоря по телефона с господина, ти още не си била 2 седмици на училище. Сигурно ще да дойде огромна глоба, но бяха само 10 евро, понеже ние се оправдахме, че наистина не знаехме. Казах и тия 200 няма да ги бъде. Тя отиде и си ги отработи. Не знам, там има си такива институции. Да искали да кажа като пример, когато растат, не можем да контролираме децата си. Това е нещо лошо в живота ни. Защото ние искаме едно, те искат нещо друго. Тя иска да бяга от часовете, да се крият някъде, да пушат и да правят някакви неща, които ти не знаеш какво вършат децата ти. И лъжат най-нагло, ни излъгат, докато ние говорихме с господина, тя казва, току-що излезе от училище. Тя дава време 2 часа да се прибира и се прибираш. Тя не е била на училище, няма никакъв проблем. И това не само моето дете, това го правят и вашите деца. Това е в ежедневието на всеки родител. И това е голямо притеснение за нас, че тъй като ние не знаем какво вършат децата. Това е лошото, което може да дойде в живота. Не искам да дам един пример друг. Преди да стигна до него, Исус казва, че това, което произхожда от тайната на нашите сърца, няма да остане винаги тайна. Сърцето влияе на всеки разговор. На всеки. То диктува взаимоотношенията. Животът произлиза от сърцето, но сърцето спре наши сме мъртви. Никъде не сме. Ние живеем, възпитаваме, реагираме, говорим, обичаме, всичко правим това с сърцето. Не казвам всичко това, за да можем някак си да ме разбирате, защото сърцето е най-важната част от тялото, може би. Ако то спре наистина, значи никъде ни няма. То влияе на нашата комуникация и общуване с хората, с близки, познати, на работните ни места също. Но и често преувеличава истината, като я изкривява. Примерно казах така, всъщност не казах така, казах иначе. Има го и това нещо в живота. Всичко в живота зависи от това, което се случва в сърцето ти. Всяко нещо минава първо през сърцето, всяко. Запомнете това нещо. Всяко нещо минава първо там. Това е инстинкт, не можеш да го избегнеш. Първият враг или грях, защото това е грях, врагът е грехът вътре в теб, който е вината. Тя идва след като сме направили нещо, което възприемаме като грешно. Затова ще дам пример, за да разберем на кое ниво можем да се обвиняваме. И когато се обвиняваш, не можеш да простиш, нито да си простиш на теб, нито да простиш на брата си до теб. Представяме си, няма да кажа жена, ще кажа мъж. Мъж, който отива при друга жена, буквално така да го кажем. Какво се случва в твоето семейство? Говорим за вината, това е първият враг на сърцето. Ако мъж отиде при друга жена, изоставя семейството си, без да го осъзнава, той е откраднал от
от всеки един от семейството си, като е взел със себе си част от живота ти. Когато отидеш в друго семейство и оставиш твоето семейство, има последствия. Много последствия. Но след това в начало няма вина, но после идва и вината. От гледната точка на децата си, този мъж е откраднал семейните им традиции. Какво ще рече това? Почивки, ваканции, общуване, играене, всичко това. Така да се чувстваш виновен. Как да отмени вината си? Първо Йоан, ще ми отвориш, 1 глава, 9 стих. Ако изповядваме греховете си, той е верен и праведен да ни прости. Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Искам да ми качиш малко нагоре от 5 стих. И известието, което чухме от Него и възвестяваме на вас, е това, че Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. Ако речем, че имаме общение с Него, а ходим в тъмнината, лъжем и не действаме според истината. Но ако ходим в светлината, както е Той светлина, имаме общение един с друг и кръвта на Сина му Исуса ни очиства от всеки грях. Ако речем, че нямаме грях, лъжем себе си и истината не е в нас. Мисля, че само по себе си Словото ни говори това, което в момента дискусираме. Алелуя, Боже мой! Изповедта има силата да прекъсне повторимостта на греха. Греха, казваме, говорим за вината в момента. Всеки враг е грях на сърцето ти. Без значение дали пушиш, дали пиеш, няма малък, няма голям грях. Докато осъзнах това, минаха години. Всичко е грях. Всичко е враг на твоето сърце. И ако го допуснеш, трудно можеш да се отърся, само Той може да ти помогне. Ако искаш. И както повечето лекарства, тук има един пример. Както повечето лекарства, тя действа, когато се прилага правилно. Изповедта имам предвид. Когато ти се изповядваш на твоя Бог, казваш: Боже, прости ме, се греших пред Теб. Няма да се повтори. Така и лекарството, когато го пиеш, то започва да има някакво въздействие върху теб. Правилното прилагане се случва, когато изповядваме греховете си не само пред Бога, но и пред хората, срещу които сме се грешили. Когато ти нараниш брат ти, сестра ти, близък, отиди. Бог и даде живота си за теб. Той е простил първо на теб, защо ти да не го направиш на брат или на сестра ти. Това трябва да го разберем. Вторият грях на сърцето е гнева. Това е много силно, повярвайте ми. Ние се гневим за най сутринта се гневяхме малко, още от ранни зори. После се разбрахме, но казвам, гневът е нещо страшно. Когато те завладее гнева по същия начин, аз го определям така. Когато идва любовта върху теб, е много силно чувство. Когато се гневя силно от сърцето, директно от сърцето казвам: искам да убия някой, искам нещо лошо да направя, нещо да... Защото съм гневна, сърдита, ядосана и така нататък. И когато допуснеш да дойде гневът върху теб, идват много неща, идват лоши помисли, идват много лоши неща, както и любовта. Това е много различно. Но е силно чувството, когато се гневиш истински, е силно, както когато обичаш, така и да се гневиш по същия начин. Аз го определям като мен. Гневът е нещо страшно. Ядосваме се, когато не получаваме това, което искаме. Хората са гневливи, защото нещо им е било отнето. Човек чувства, че някой му е длъжник. Правим ли така? Правим. Когато сме гневни, мислим, че така си ми направил, иначе си ми направил. В Ефесяни 4 глава
Господи, ще ме следваш, ние е заповядано да се освободим от всякакво огорчение, ярост и гняв. Правим това, като прощаваме един на друг, точно както Бог прости на нас. До 25 стих, качи ми го малко нагоре. Затова, като отхвърлите лъжата, говорете всеки с ближния си истина, защото сме части един на друг. Гневете се, но без да съгрешавате. Слънцето да не залезе в разгневяването ви. Нито давайте място на дявола. Говорим за гнева, мили братя. Когато допуснем гневът да завладее сърцето ти, умът ти, тялото ти, Бог говори със Словото. Какво трябва да правим? Който е крал, да не краде вече, а по-добре да се труди, като върши с ръцете си нещо полезно, за да има да отделя и на този, който има нужда. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви, но онова, което е добро за назидание според нуждата, за да принесе благодат на тия, които слушат. И не оскърбявайте Светия Божи Дух, в когото сте запечатани за деня на изкуплението. Дай нещо малко надолу. Всякакво огорчение, ярост, гняв, вик и хула, заедно с всяка злоба, да се махне от вас. А бивайте един на друг благи, милосърдни. Прощавайте се един на друг, както и Бог в Христа е простил на вас. И аз казвам амин. Това е слово, което трябва да приемеш в сърцето си, да го освободиш. И Бог иска, както Той е простил на нас, и ние да прощаваме на близките си. Тук говорим за гнева. Когато сме обладани от гнева, вършим неща, които не мислим. Много пъти всички сме го правили и аз съм го правила, и за това казвам. Трябва да сме малко по-мъдри. Лекът за гнева е... Знае ли някой? Лекът за гнева какво е, братко? Прошката. Когато простиш, ти олеква на сърцето. И аз трудно прощавам. Това е и за мен. Но когато простиш, защото е по-трудно е да простиш. Лесно е да дойдеш и да си поискаш прошка. Но е по-трудно да простиш. Трябва да освободим сърцата си. Ако само чакаме другите да ни прощават, ние ще се провалим. От 4 врагове на сърцето, които обсъждаме днес, гнева е породен от умишлено или неволно нараняване. В известен смисъл е най-лесно да бъде преодолян. Просто трябва да вземем решение и да простим дълга. Прими го като един дълг, без значение какъв мислиш, че е дългът ти. Решавам и казвам, не ми дължиш нищо повече. Бог е простил всичките ти грехове. Ти също трябва да го направиш. Следвайте тези 4 стъпки днес. Аз тук съм си отделила 4 стъпки. Първо, помислете на кого сте ядосани. Помислете на кого сте ядосани. Определете какво ви дължат, в какво се дължи гневът ви срещу този човек. Отменете дълга, като простите. Само така може. Не позволявайте гнева да дойде отново, може да дойде по-силно. Третият враг на сърцето е алчността. Много лошо нещо. Благодарим на Бога, че никога не сме... Може би не трябва да казваме никога, но не познавам тази дума в нашето семейство. Чувстваме, че заслужаваме все повече и повече. Това се случва при всички. Алчността казва: дължат сам на себе си това. Исус казва: внимавайте, бъдете нащрек срещу всякаква алчност. И искам да ми отвориш Лука, 12 глава, от 13 до 21 стих. Днес ще четем малко, ще ми тормози. До 21 ще ме следваш. И някой си от множеството му рече: учителю, кажи на брат ми да раздели с мене наследството. А той му каза: човече,
Кой ме е поставил съдия или далеч над вас? И каза им: внимавайте и пазете се от всяко користолюбие, защото животът на човека не се състои в изобилието на имота му. И каза им притча, като рече: нивите на един богаташ родиха много плод. И той размишляваше в себе си, думайки: какво да правя, защото нямам где да събера плодовете си. И рече: ето какво ще направя, ще съборя житниците си и ще построя по-големи. И там ще събера всичките си жита и благата си. Дай ми още два стиха надолу. А Бог му рече: глупецо, тая нощ ще ти изисква душата, а това, което си приготвил, чие ще бъде? Така става с този, който събира имот за себе си и не богатее в Бога. Да не бъде. От четирите състояния на сърцето ли, алчността е най-финната и незабележителна от всички. Алчността може да пребива в сърцето ти и да живее там с години наред. С години, представете си, без да я забележиш. Неохраняваното сърце е силно податливо на това изтощително заболяване. Това е болест, скъпи приятели. Исус продължава връзка с алчността. Животът не се състои в изобилие от притежание. Животът се състои в много други неща, които може да направят щастлив. След като разказва притчата за неразумния богаташ, Исус казва и своето определение на алчен човек. Някой, който трупа неща за себе си, но не богатее в Бога, както прочетахме стиха. Да бъдеш богат в Бога, да си добър и щедър към нуждаещите се и бедните. Алчен човек е този, който има, но не дава достатъчно. Или дава много малко. Щедрото даване ще ви освободи от алчността и ще освободи сърцето ти. Ако давате много малко или почти нищо, вие сте алчни. Освободете се от силата на алчността чрез навика на щедрото даване. Преди време пак ще кажа, говорихме пак за сърцето и за даване. Какво ще дадеш на твоя Бог? Той даде всичко за теб. И ти живееш благодарение на Неговата милост. Ние не заслужаваме нищо, но поради милостта Божия сме спасени, защото Той ни обича, даде живота си, за да живеем ние днес. Какво ще му дадеш? Разбира се, сърцето ти, живота си, всичко, имота си. Това трябва да направим. Молете се за това Бог да ви покаже как да започнете да давате щедро, без да се скъпите. Представете желанията си пред Бог. Имаме ли желание? Имаме много, нали? Аз имам много желания, много мечти. Понякога казвам, нищо не искаме, Боже. Когато се молим, казвам, искаме присъствието ти, милостта ти за нас в нашия дом. Наистина има много неща, които трябва да направим, много неща, които наистина трябва да направим. Но Бог е милостив, избрал ни е, видял ни от нищото и ни избрал и да служим и да работим. Това вярвам, че когато дойде подходящото време при нас, Бог ще направи чудо в живота ни още по-голямо. Всеки от враговете на сърцето смята, че някой дължи нещо. Вината казва: дължа на хората. Когато мъжът напуска семейството, и като говорихме за това, идва време, когато се чувстваш виновен и мислиш, че дължиш нещо на семейството си. Това е. Дължиш, всичко дължиш, защото ти грабваш всичко това семейство. Гневът се подхранва от хората, че другите дължат на мен. Алчността смята, че човек дължи сам на себе си много неща. Този четвърти враг, завист. Завистта казва: Бог ми дължи. Когато започваш да завиждаш на брат ти, на сестра ти и си мислиш, че Бог е дължен всичко да ти прави. С какво сме заслужили?
Когато мислиш за завистта, да се сещаш за нещата, които другите имат. Иска ни се Бог да ни даде всичко, което другите имат. Каквото е дал на вашия съсед, той може да даде и на вас. Ето защо човек чувства, че Бог му е длъжник. Този враг на сърцето може да бъде победен. Как може да стане това, скъпи приятели? Спрете да искате нещата, които другите имат. Започнете да молите Бога за това, което Той знае, че е най-добро за вас. Амин. Амин. Бог знае ти от какво имаш нужда. И Той ще ти го даде в правилното време. Както казва Яков, нашите външни конфликти са пряк резултат на вътрешните проблеми на сърцето. Искаме нещо, но го нямаме. Така че влизаме в битка с други хора. Вашето сърце винаги ще бъде ценно и скъпо за Бог. Искам да видим Яков, 4 глава, от 1 до 3 стих. Откъде излизат боеве и откъде крамоли между вас? Не оттам ли от вашите сласти, които воюват в телесните части? Пожелавате, но нямате. Ревнувате и завиждате, но не можете да получите. Карате се и се биете, но нямате, защото не просите. Просите и не получавате, защото зле просите, за да изживявате в сластите си. Аз вярвам, че днес, когато се помолиш за твоя брат или за твоята сестра, не се молиш за теб, знаете какво имаш нужда, от какво се нуждае сърцето ти. Помоли се Бог да освободи твоето сърце, за да можеш да се помолиш за твоя съсед. Говори в преносен смисъл, но е така. Бог иска да се молим един за друг, да се любим един за друг. Амин. Това е единственото, което иска Бог. Така, за да можем да направим едно тяло. Благодаря на Бога, че имах привилегията днес да кажа това, което беше в моето сърце. Може би не го казах така, за да може да ме разбирате. Но вярвам, че всеки знае какво има в неговото сърце. Ако почувстваш вина срещу някого, отиди при него, поискай си прошка. Помоли го да ти прости, дори да не си виновен, Бог така иска. Бог се е смирил пред всички. Пред всички. Не бъди алчен, не бъди гневен, защото когато допускаш тези врагове да дойдат върху ти, животът ти ще стане страшен, децата няма да слушат, ще вървят по лош път. Когато си алчен, никога няма да имаш, скъпи братко. Защото си алчен, трябва да освободиш сърцето си и да даваш, защото всичко е Божие. Ти нямаш нищо, нищичко нямаш. Дрехите, които носиш, са негови. Живота, който имаш, е негов, така че ако той реши да ти го отнеме, лесно ще го направи. Замисли се над тези врагове, може би има много други врагове. Но тези са едни от леко важните. Не бъди алчен, не бъди гневен, не бъди завистлив, защото това е лош порок. Всичко е порок, повярвайте. Когато пушиш е порок, много обичах цигарите, пуши ги за 20 години. Много трудно е да ги откажеш след 20 години, наистина. Чувствам се победител. Победител се чувствам. Понякога ми беше хубаво, искам ясно, но казвам никога, Боже, повече няма да наранявам духа ти. Щом аз мога, всички може. Когато изпиташ страхопочитание от твоя Бог, всичко можеш да победиш, защото Той ти е дал сила на себевладение и ти е дал силен дух. Ти си силен, защото Той е такъв. Благодаря ви, че бяхте много търпеливи. Бог да ви благослови изобилно. Освободете сърцата си и ги раздайте на Бога. Вие не притежавате нищо. Бъдете благословени. Слава да бъдем живият Бог. Амин. Амин. Знаете ли, тя каза за 4 неща, които сърцето ни е във владение. И това е злобата, завистта, омразата и какво беше още едно? Алчност. Дай ми 51 псалом, 9-10 стих. Знаете ли, аз искам малко да разведя обстановката върху нейното слово, за да може да разберем
целият смисъл в това, което тя каза. Всичко, каквото има в сърцето ни, се гради върху тези 4 неща. Целият живот на един християнин, един човек по принцип се гради на тези 4 неща. Ако имаш зло, означава, че нямаш любов. Ако имаш завист, означава, че нямаш братолюбие. Ако имаш омраза, означава, че не можеш да търпиш никого покрай себе си. И ако си алчен, нищо не искаш да даваш на другите, а на всички завиждаш и против всеки прокариш и говориш. И чуйте сега. Отвърни лицето си от греховете ми, казва един псалмист на Господа. И чуйте защо. И всичките ми беззакония изличи. И те идват от едно място. Чуйте. Сърце чисто сътвори в мене, Боже. И дух постоянен обновява в мене. Амин. Ако ние нямаме духът на Господа, духът, който ни владее в този свят, иска точно тези 4 неща да бъдат част от нашия живот. Затова, когато се казва в Библията, не закоравявай сърцето си, не означава да закоравяваш нещо в злоба, не означава да закоравяваш нещо в завист, в омраза, а означава да освободиш сърцето си във всичко, което Святия Дух те води. Дай ми 4 Притчи 4, 20 стих и искам да чуем нещо. Това го казва най-мъдрият човек, който Бог е казал, че ще бъде на тази земя. Преди него и след него не е имал, ама на тази земя. Божият Свят Дух иска ти нещо да разбереш. Чуйте. Повече от всичко, що пазиш, пази сърцето си. Амин? Амин. И чуйте защо. Защото от него са изворите на живота. Ако тези 4 неща в живота ти отделят сърцето ти, отделят теб от обществото, от Господа, в теб няма живот. Има живот, както се казва в Библията, в телесните ти части 70-80, където има повече сила 80. Но нямаш живот, за който си дошъл при Бога. Ако ти си дошъл при Бога, за да живееш 3 години благословен живот и 5 години благословен живот, на светът това му харесва. Но ако си дошъл да следваш Господа, за да имаш вечен живот, означава, че на земята нямаш претенции. Кой има, кой е злобен, кой е омразен, кой е завистлив. Не, ти си дошъл да живееш Господа. А Господа се живее с... Дай ми 1 Йоаново, 2 глава, 15-18 стих. 1 Йоаново, 2 глава, 15-18 стих. Не любете света, нито каквото е света. Ако люби някой света, в него няма любов от Отца. Амин? Амин. Бог казва, толкова ви възлюбих. С какво ни възлюби Господ? Със сърце омразно, завистливо, със сърце ненавистливо или злобно. Не, той със сърце любовилно, което казва, а аз вложих себе си във вас. Защото всичко, що е света, похота на плътта, пожеланието на очите и щеславието на живота, не е от Отца, а от света. Амин! И искам само да забележите, че тук се казва, че това е щеславието на живота. На този живот, който гледаме навън и заради който идваме в църква и искаме да бъдем Божи избрани и да бъдем църква. Затова казва 17 стих. И светът преминава, и неговите походи, а който върши Божията воля, препътва до века. Амин! Амин. Нека Господ да ви благославя. Аз вярвам, че ние разбираме, че 4 неща, които владеят сърцето ни, са основни неща, които ни отделят от Господа. И това, което ние трябва да направим, да почваме да погледнем там, където ни владее даденото нещо, за да можем да го отблъснем от себе си. Нека Господ да ви благославя. Добре, ние ще минем нататък и вярвам, че има хора, които да искат да благодарят на Господа тази вечер. Не знам дали в живота се случи